Ха-ха-ха, знам, че обичаш това повече. One moment. Маме, какво на бара? Само кажи какво за ръфа. Какво е това? Кракерс! Как го намерих си кракерс? Ще ставам свиня. Няма, мама. Котеска бисквитка сега само дадат също. Защото той мислетата обичат котески бисквитки. Уа! Колко сме... Че толкова боли. Не се бои. Колко ме боли. Я да видим изящната моя фигура. Въобще не сме изящни. Ние сме дебели. И затова сме толкова сладки. Ушите трепетят. Мама. Папай. Няма, ние сме в транс-итинг. Ох, само за целувки. Мама. Слава, папа. Сега ще оближаме ръце. Облизахме ръце. О, кракерс. Кракерс. Маме, трябва да сложа на диета. Знам, че не обичаш, ама положението е просто тежко. Бомбака. Че толкова боли. Къде ми е ябълката? Търсиме ябълката. Маме! На тука! О, не, като се да ми излезе соленките. Соленките ли, мама, ще ядеш? О, соленки искам. Няма да ти дам. Пък. О, и вода искам. Това мога да ти дам. О, какво ми говорят сега? Говорят ми, аз знам, че ми говорят, ама не знам точно какво ми говорят. Сега ще дойда. Ето сега, идвам. Идваш ли? Не бих ти препоръчала да ходиш оттам. Добър ден, ще се учиме да четеме. Извинете, ние вече можем да четеме. О, и защо сега ми говорят и ме гледат и ме снимат? Аз не ви разбирам. О, не. Само не ми изяждай грейпфрута. Ухуху, самоубийство. Не дай, мама. Аз след теб скачам. Виви! Ела тука. Забраненото място. Слез там вече. Не ти ли умръсна? Обичам те, нали? Внимавай. Ще ви скачам. О, не. Намерихме. Вкусното обича. Моля да ти фрасна тази бутилка. Котешко. Ябълка. Ау, засърбяме носа. Мама. Мама. Слез. А, така. Чакам този момент. Телефонно обаждане ли има за вас, госпожица?